Здравейте! Днес ще ви представим ID4, най-новия продукт на германската компания Volkswagen. Пълно електрически автомобил, част от новата генерация модели, които Volkswagen смята да произвежда и да продава в целия свят. Напълно на електрическа енергия. Автомобилът ще се произвежда в два завода в Германия, в два завода в Китай и един завод в Съединените щати. Това е един глобален продукт, който трябва да бъде популярен и наистина добре приет от всички пазари на планетата. Затова и този автомобил е изграден с един изключително авангарден, един изключително модерен, интересен дизайн. В крайна сметка, платформата на автомобила е практически идентична с ID3, напълно електрическата платформа, която Volkswagen разработи и инвестира изключително големи средства в нея, сега се използва за създаването на един SUV модел, на един кросовър, който действително отговаря на всички изисквания на модерния потребител. ID4 бе определен от изпълнителния директор на Volkswagen, Ралф Бранштетер, като един емоционален и многофункционален продукт. Един автомобил, чиято дължина е 4 м 58 см, но действително предлага достатъчно вътрешно пространство, достатъчно комфорт за пътуване на едно 4-членно семейство. Когато казваме, че дизайнът на ID4 е модерен, със сигурност визираме не само линиите на автомобила и неговите форми, но и изключително ефективната форма по отношение на аеродинамиката. Коефициентът на челното съпротивление е 0,28, което е един много важен показател за начина на работа на автомобила и използването на енергията по време на движение. ID4 за сега се предлага единствено и само с задно задвижване, но все пак визията на кросовър е допълнена от сравнително високия клиранс, 21 см, и от възможността автомобилът да бъде оборудван с 21-цолови джанти. Със сигурност в дизайна на ID4 правят впечатление светлините. Дори в най-ниското ниво на оборудване говорим за LED светлини, за LED светлинни тела. Естествено в топ нивата на оборудване вече става дума за IQ LED светлини, които са с променливи характеристики спрямо трафика, в който се намира автомобила. Задните светлини са особено впечатляващи с своята светодиодна технология. Говорим за един напълно електрически, изключително авангарден, модерен продукт и цените на ID4 започват от 74 300 лева и достигат до малко над 102 000 лева. ID4 се предлага с два варианта на батерията, с 52 кВт-часа и 77 кВт-часа. Нашия вариант е по-силния, с 77 кВт-часа, като различните версии са с различна мощност на електродвигателя. Както стана дума в представянето на автомобила, двигателят е разположен в близост до задната ос и колата е с задно предаване. Самия факт, че автомобилът е с задно предаване, дава една много особена специфика при неговото управление. Плюс факта, че в крайна сметка говорим за напълно електрическо задвижване и едни много високи стойности на въртящия момент, които бихме могли да получим веднага след докосването на педала на газа. Много интересна и важна информация обаче е тази, че по специален софтуерен начин управлението на колата е модулирано в това отношение, за да няма тази свръхрязка и остра реакция на колата, която не би била желана при една най-малка част от потребителите, които в крайна сметка наистина търсят един семеен, един мек, един приятен автомобил за управление. И ID4 е точно такъв тип автомобил. В крайна сметка волана е сравнително лек, окачването дори е по-меко от това, което един клиент на Volkswagen би могъл да очаква, ако примерно се ориентира към някакъв по-агресивен, по-спортен тип автомобил. Когато говорим за
техническите характеристики на автомобила, за различния капацитет на двата типа батерия, които се използват в, в него, трябва да отбележим факта, че с по-малката батерия, 52 кВт-часа, автомобила ще бъде предлаган и предлаган на пазара с електродвигатели с мощност 149 и 170 конски сили. По-силната версия, каквато е нашата, с 77 кВт-часа, е с двигатели с 204 конски сили и една много специална версия GTX-E, която трябва да се появи малко по-късно, която е с 310 конски сили и реално тя ще бъде и с задвижване на 4-те колела с един допълнителен електродвигател към предния мост, към предните колела. Много важна характеристика при електроавтомобилите е пробега, който те имат с зареждане на батерията и е изключително важен факт, че в крайна сметка с по-малката батерия ID4 е в състояние да измине между 330 и 346 км с батерията с по-висок капацитет до 480-520, зависи нали, вече от конфигурацията и от начина на използване на автомобила, разбира се. Изключително важен факт е този също така, че тази промяна в управлението на батерията на автомобилите е довела до едни различни динамични характеристики на колата, защото при по-слабите двигатели и вариантите с по-ниска максимална мощност на електродвигателите, ускорението примерно до 100 км от порядъка на 8,5-9 секунди, а при топ версиите, при версията, която не използваме, е приблизително 8,5-7,6 при топ изпълнението на ID4. Важна информация за подобен тип автомобил е възможностите, които той има за различните типове зареждане и скоростта, с която зареждането на батериите би могло да се извърши. С Slowbox 7.3 автомобила с по-малката батерия би могъл да бъде зареден за 7 часа и половина приблизително. Естествено, на зарядни станции, на мощни зарядни станции 50 и 100 кВт, зареждането би могло да стане в рамките на около 40 минути. Същото се отнася, разбира се, и до вариантите с по-голямата батерия, като специално за топ-версиите е важна информацията, че тяхното зареждане може да стане и на 125 DC станции, които в крайна сметка да осигурят едно зареждане в рамките на 40-50 минути. Споменавайки пробега на различните варианти, е доста важно да отбележим, че в крайна сметка ID4 има приблизително около 50 км по-къс пробег в сравнение с онова, което има при ID3. При положение, че те използват в крайна сметка почти идентична технология на задвижване. Важно е обаче, че този автомобил е действително с много по-семейна, с много по-широко спектърна насоченост по отношение на използването, защото багажният обем е с сериозни характеристики. 543 литра е обема на багажника в класическата конфигурация на автомобила и те могат да достигнат до 1575 литра. В същото време, разбира се, говорим за един доста сериозен като тегло продукт, защото по-леката версия е приблизително 2000 кг, 1965, версията с по-голямата батерия е 2 тона и 200 кг. Така че това са важни характеристики, които човек трябва да има предвид и при управлението на автомобила, и при ускорението, изобщо при цялата динамичност, която търси, очаква да получи и изобщо изпитва тогава, когато управлява тази кола. Веднага може би прави впечатление, когато човек седне зад волана на ID4, че няма лост за скоростите и дори превключвател, с който да бъде задавано движението на колата напред, назад или в крайна сметка да остане в покой. Превключвател е разположен непосредствено до
централния панел, който се намира зад вулана, и задаването на начина на движение става с приключването на един много голям бутон в страни от информационното табло. В салона на ID4, разбира се, прави впечатление изключително високото авангардно ниво на оборудване. Функциите се управляват в автомобила практически без използването на бутони. 12-инчов е централният панел, от който в огромна степен се контролира всичко в автомобила, в неговия микроклимат, в навигационната система и останалите вече в голяма степен познати и очаквани функции при един подобен продукт. Изключително приятно впечатление прави възможността шофьорската седалка да бъде настроена в 14 различни посоки, варианти с памет. На разположение пред очите ми е и Head-Up дисплей с така разширена визия, с възможности за ориентиране на водача дори в предварителния избор на лента, разбира се, когато всичко това е съчетано с съответната навигационна система Discovery Pro. И тези елементи дават едно различно ниво на този автомобил, който в крайна сметка е в така много популярния напоследък клас на кросовър автомобилите или на компактните SUV продукти. Функциите биха могли да бъдат управлявани и гласово, чрез програмата Hello ID и в крайна сметка дори да не се търси никакъв контакт с централния панел на автомобила по време на движение. Ще бъдем отново заедно с други нови продукти на пазара. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.